Здравейте, приятели! Аз съм Нико. Не сте ме забравили, нали? Как сте? Аз съм добре и една от причините е, че вече сме 50 абоната. Видео ще ви разкажа още интересни неща за слушалките Huawei FreeBuds 4i, на които правих ревю в канала преди време. Пред мен са самите слушалки. На първото ревю аз ги разопаковах, а сега вече са използвани. Ето ги и тях. Визията им е доста изчистена и изглеждат доста добре. Аз правя ревю на черният модел, но се предлагат и в бял цвят. Сега нека ги оставим настрани и да ви кажа какво друго се съдържа в кутията. Тя съдържа слушалки, кълъв за зареждане, който се нарича кейс, кабел за зареждане, който е USB Type-C, гаранционна карта, опътване, силиконови накрайници в 3 размера и други. И приятели, сега ще звънна на една приятелка, за да видя как ме чува през слушалките. Здрасти! Здрасти! Как ме чуваш? Много добре. Добре, мерси. Както виждате, аз чувам добре и тя ме чува добре. Кейсът е с интересна овална форма и слушалките са доста леки. Те са направени за плътно прилепване в ухото. Дори да ги носите цял ден, ще ви е комфортно. И двете слушалки имат вградени сензори за управление. Сензорите намаляват околния шум, независимо къде слушате музика. Не е нужно да ги сваляте, когато говорите с друг. Просто задръжте натиснато слушалката, за да преминете в друг режим. Добре да се държат от 0 градуса до 35 по Целзий. Когато отворите капачето, слушалките автоматично се свързват към устройството, ако на него е включен Bluetooth. От приложението на слушалките можете да активирате премахване на страничният шум, а при разговор можете като чукнете два пъти на едната слушалка. Може да слушате 10 часа музика при пълно зареждане, а 4 с 10 минутно. Като чукнете два пъти на слушалката, спирате песента, а като повторите същия жест, отново я пускате. Същото движение, само че ако чукнете веднъж на слушалката, прехвърляте на следващата песен. Приятели, мисля до тук да спра видеото. Беше ми приятно, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да ударите един палец нагоре, да се абонирате с камбанката и да споделите видеото в социалните си мрежи с приятели. Така много ми помагате, за да достигнем повече хора, за което ви благодаря. Аз бях Нико, чао! И до нови срещи!